Здравейте на всички, които се интересуват от карти Таро, тяхното значение, смисъл, тълкуване. На всички, които искат да видят бъдещето в тях, своето настояще или да си припомнят миналото. Няма значение как приемате картите Таро. Дали те за вас са източник на истина, източник на бъдеще или са просто една забавна игра. При всички случаи има какво да се научи от тях, от тяхната символика. Те разказват история. Историята на живота, неговия кръговрат, във всичките му цветове, за всичките му багри, радости, неволи, болка, но и късмет, успех и разбира се любов. Както сигурно знаете, картите Таро се състоят от две основни групи – големи аркани и малките аркани. Основно е прието, че големите аркани олицетворяват важни събития в нашия живот. Събития, които променят нашето бъдеще и които остават трайна следа в нас. Малките аркани, те се свързват с ежедневния живот, това, което ни се случва всеки ден. Първата карта в Таро, това е глупакът, бележи се с цифрата 0, позната още като безумния, шутът. В египетското Таро се използва също символ на крокодил и тайно знание. Числото 0 или 300, планета Оран или Плутон и основен символ на глупака, това е материалното движение. Разрив с божеството и умствена слепота и родство на материята. В гръцката митология той се свързва с Зевс, а в римската с Юпитер. Сферата на човешкото, този слепец представлява символ на човека, превърнал се в роб на материята. Животът му е изпълнен с заблуждения и грешки. Традиционно основното значение на глупака е невежество, глупост, безумие, материя, импулсивност, екстравагантност. С благоприятни карти наоколо може да означава също незаслужено добро. Обърнатата карта не променя значението. Окултно значение на глупака може да се каже, че това е изкуплението. Ние приемаме следното значение. Благоприятна позиция, начало на нов живот, нов цикъл, впускане в нови дела с неизвестни пътища, но с оптимизъм. Показва неочаквани обстоятелства, незапланирани събития, които могат да доведат до обръщане на делата. Необходимо е да оставим всичко в ръцете на съдбата. В неблагоприятна позиция за неспокойна, импулсивна деятелност, за необмислени постъпки и действия. Символизира безумие и непредпазливост, напразна загуба на енергия, загуба на време и сила. Често означава човек, който се заема неведнъж с много дела и нито едно не довежда до край. Човек, който непрекъснато сменя приятели и обкръжение. Съчетание с неблагоприятни карти или обърнат означава пълна безотговорност, глупост, душевна болест. За бизнесмени шутът е изцяло неблагоприятен и съветва за 2-3 месеца да заминат или изчезнат. Шутът се асоциира с риби, преход към Овен, т.е. началото на нов цикъл, свързан с планетата Оран. Психологичното значение на картата е свързано с лекомисли, некапризи, недисциплинираност, небрежност, незрялост, ирационалност, неумение да се мисли за последствията, безпочвен егоизъм, пристъпи на безумие, амок. Интуитивното значение на глупака. Не изпускайте възможно да се отправите в неизвестното. За това как ще приключи всичко, ще мислите после. Не съжалявайте, а престъпете с волно сърце. Невидимото не винаги е страшно. Вървете напред и не се страхувайте да паднете в пропастта. Може да се издигнете нагоре, а да не се срутите надолу. Шутът винаги е весел, не приемайте на сериозно всичко, което се случва. Учете се да се смеете над себе си, защото тогава ще разберете, че животът е само една игра. И така, моята препоръка е да разглеждаме глупака като шанс за ново начало, следване на импулса на душата към нови хоризонти и непознати и неизследвани светове. Вяра в детското начало в себе си, когато не сме подвластни на страховете на разума, имаме доверие в Вселената.